да съм красив, трябва да си сигурна в това, бейби. Кефилата, плейбойската ми значка на лицето. Така съм много инкогнито, като в порнофилм. И няма да слиза камерата надолу, защото първото, което много съм се окосмял и боднали ти го, на мен ще ми прекратят участието в порно спектакъла. Така. Но ясно насочих как ще навляза яко в порно индустрията. Така. Значи на втора-трета бона там, на Варенския плаж, има рълчета такива, които могат да бъдат закупени от инвеститор. Ха-ха. Нали може да кажеш, че имам порно връзки в Лондон, където процентите могат да инвестират някой милион. И така, порно сцена ще изградим така, може да е с козирка, за да може да стане за целогодишна. И най-известните порно коври и педали от UK-ските сериали бъдат канени на масивни оргии на нудистския плаж. Ти представяш си за какъв бизнес става праз, бизнес за милиони. Ти ако знаеш, че има 7 порно модела в момента те очакват за порно спектакъл и са събрали 14 чепа и всичките настървени пият по 3 виагри и така. И на открита, на слънцето пече, дъжд си взимаш, пи си коктейла, без си снимата ти кам, голям ли е правиш даже. Тогава кой ще трябва да стане? Каква ще е финансовата довера целият това бизнес? Значи, първото, което е агенцията, като е инвестирали Лев, то ще има, нали, туристическа насоченост, малама за гледаш. И т.е. ще идват богати педали, 1000 евро на час, за да си в порно спектакъл. Точно. И да пускаме сред 7 порно модела и те почват да изнасилват така, да гледаш големите си цамби. Бати живеят в $1000, даваш ли един час да те изнасилва? Така че набираме персонал за туристическия обект на порно плажа, инвестиционен проект с всяка седмица масови оргии, гост, спектакли от участници в най-голямата лондонска порна индустрия. Ще идват големите актьори с такива 4 см чепове, ще идват коврите с големите задници, плащаш си, участваш в масовата оргия, сврах, от това по-сврах така, няма. Смятай за каква продукция ще стане въпрос. Естествено, не е в LA, Холивуд, Лас Вегас, ами направо извънземните ще разберат за нас. Се ми представя като дойдат извънземните да ме вземат на другата планета, да шибам извънземни коври. Сигурно ще е спрех.